Стартира специализирана полицейска операция за безопасността на движението по пътищата. Тя започва от утре и ще продължи през почивните дни до 25 май. Контролните органи на пътя ще следят за скоростта и употребата на алкохол и наркотични вещества от водачите. От Пътна полиция съобщават, че броят на установените нарушения на правилата за движение по пътищата около Великден е притеснителен. Малко повече от половината констатирани случаи са за превишена скорост, а 495 от тях са на водачи, употребили алкохол и наркотици. В края на работната седмица по пътищата се очаква интензивен трафик заради трите почивни дни около 24 май.